Пловдив е страхотно място за каране на колело, но и страхотно за колоездене. Най-големия закрит колодрум на Балканския полуостров с възможност за практикуване на над 20 спорта с 6200 седящи места. Най-накрая България има истински закрит колодрум. Харесва ли ти? Цялата зала е пълна с хора. Дойдох тук преди месец. Беше празно, но сега е истински празник. Сега цял Пловдив е дошъл. Тук са около 6000 зрители. Здравейте, Пловдив! Здравей, Пловдив! Имате прекрасен колодрум. Пожелаваме ви много успехи на него. Харесва ли ви колодрума? Предстои ни 2 часа страхотно шоу. Много състезания, колоездене, финала на първи етап на колоездачната обиколка на България, финал на световното първенство по тайкуондо ITF, много музика, шоу-програма. Въобще ще си изкараме супер! Маестро, моля в музика! Добър вечер! Добър вечер, уважаеми министри, депутати, ваши превъзходителства, граждани и гости на Пловдив! За мен Методи Манченко и Цветелина Абрашева от Българската национална телевизия е истинска чест да бъдем водещи на това знаменателно събитие не само за българския спорт. Искам да поздравя всички, които присъствате тук, официални лица, гости, легенди на спорта, публика, всички пред телевизионния екран. Аплодисменти за всички вас и най-вече честито за новия колодрум! Правилно казваш, Методи, легенди, защото тук са спортисти донесли олимпийски, световни, европейски титли и медали на България от спортните клубове на Пловдив. Виждаме тук първите олимпийски шампиони по гребане. Сийка Келбечева и Стоянка Груйчева. Единственият кануист, всъщност единственият българин с 2 златни медала от една олимпиада, Николай Бухов. Легендата на българската гимнастика Йордан Йовчев. Уважаеми зрители, тук са играчите от националния отбор по волейбол начело с Пламен Константинов. Той ги доведе направо от Белмекен, за да се преживеят с вас това страхотно събитие, да видят и обикнат тази зала, където се надяваме, че ще играят много скоро. Тук, разбира се, са и футболните величия на града. Ето там са зелената риза, Христо Бонев, едно име легенда, създал радост на поколения българи. И до него, разбира се, Петър Зехтински. Виждам други имена. И сега искам да ви предам на всички вас, разбира се и на публиката, сърдечните поздрави от Христо Стоичков, който се извинява, че не може да бъде тази вечер с нас, но който казва, че много се радва
и пожелава всичко най-хубаво на Пловдив с тази нова зала. А ето я и самата зала, Колодрума. Тя вече е работеща. Сами виждате, в момента на живо пред нас се провежда финала на световното първенство по тайквондо ITF. Нека аплодираме всички участници от целия свят и разбира се, българите, тези 20 човека, които ни представят тук и печелят медали. Другото значимо спортно събитие днес е завършването на първия етап на колоездачната обиколка на България. Тук вече и нашия колега Петър Василев. От него ще научим как премина първия етап от 120 км от Нова Загора до Пловдив и кой пресече финала пръв преди броени минути. Преди това обаче, аплодисменти за младите пистови колоездачи, които вече са на колодрума и загряват. Те са се събрали от цялата страна, като за повечето от тях това е първа възможност да изпробват уникалната писта. Да им пожелаем успешно представяне в първото официално състезание, дисциплината скреч, която ще бъде по-късно тази вечер тук за Купа Пловдив. Един от тези колоездачи е Мирослав Минчев, републиканският ни шампион от Разград, който ще се опита да постави национален рекорд на 1000 метра тук пред вас на живо. Сега вече към нашия колега Петър Василев, който през има-няма последните 30 години е проследил историята на колоездачната обиколка на България. Пепи, ти си. Колко точно години, Пепи, си с колоездачите на България? Методи 29 точно, но да погледнем към картината от днешните първи 121 км. По-важното е, че след едногодишно прекъсване българският тур бе възстановен. В 64-тото му издание участват 116 бегачи от 20 отбора, от които 4 български тима. Вчера руснакът Максим Покидов облече жълтата фланелка, тъй като той бе най-бърз в критериума в Нова Загора, но Покидов поведе колоната без преднина във времето. 121 км до Пловдив преминаха динамично, вятър в гърба на бегачите, което усили средната скорост и тя доближи 50 км в час. Първият, който даде тон за активни действия, бе Олег Земляков от Казахстан. Той заедно с украинец Пабло Бондаренко направиха първата атака и взеха аванс от около 30-тина секунди, но основната група бързо окрути това предизвикателство. Пепи, беше и за българите. Кои българи участват в обиколката? Евгений Балев е най-емблематичното име, победителя в българския тур от 2007 година. Георги Георгиев, който върти педали за турския Бриса Спора, има и други интересни момчета. Но за това по-късно, ето тук, вече раздвижването бе на лице. И втората атака, Александър Шушемонов от Казахстан е организирано и тя бе прихваната. После четирима бегачи, Самофалов от Русия, нашият Георги Георгиев, Дандис от Хемос Троян и словакът Тявор взеха аванс от над минута. Това стана малко преди колоната да влезе в Пловдив. И тази атака в крайна сметка осмисли този етап. Ще видят зрителите и развръзката. Ето тук тези кадри на нашия оператор Пламен Тошев добре личи и високата скорост, която колко километра е тази обиколка, кажи на зрителите? Да, тази знаят. Обиколка е 676 км, 5 етапа. След Пловдив идва ред на Троян, Трявна, Сливен и Велико Търново, където ще бъде финала на 64-тия български тур. Ден почивка и след това за първи път в българската история тур на Черноморието от 2 етапа от Бургас до Добрич и после до Варна. След малко ще стане въпрос за големите имена в българското колоездене. Кажи, от кого си бил най-много впечатлен в тези 29 години, в които отразяваш обиколката на България? Методи, не мога да поема такъв ангажимент. България има световни светила в колоезденето. Винаги някой ще се обиди. Но как да забравим покойните Милко Димов, Боян Коцев, Ненчо Христов? Как да не се сетим за Ненчо Стайков, за Петър Петров? За Павел Шуманов, за Христо Зайков, дори за Ивайло Габровски. Благодаря ти, Пепи. Да аплодираме тези имена, за които ще стане въпроси след малко. Обявихме ли сега кой е победителя днес? Това остана Патрик Тябор от Словакия, спечели финалния спринт в Пловдив. Така той утре
ще облече жълтото трико на лидер в обиколката с минимален аванс пред останалите конкуренти. И зрителите могат да видят как ще тръгне обиколката, откъде? Ами старта е тук в сърцето на Пловдив, в острия старт е малко извън града. Благодаря. Уважаеми зрители, бъдете с обиколката на Пловдив. Подкрепете колоездачите, които само след малко ще влязат тук пред нас, при нас, когато ще е награждаването на живо на призьорите от този първи етап на 64-та колоездачна обиколка на България. Сега обаче нека обърнем внимание на завършващото световно първенство по тайкондо ITF. Трябва сега да говорим с Марио Богданов, вице-президент на Международната федерация по тайкондо ITF. Заповядайте, господин Богданов. И след малко с господин Ри Йосон, новоизбраният президент на Федерацията по тайкондо ITF. Господин Желязко Гагов ще помага с превода. Така, господин Богданов, веднага с какво може да се похвали българското тайкондо у дома в новата зала? Първо, здравейте, Пловдив. Наистина, това първо състезание в тази красива многофункционална зала ни донесе успех. Българският национален отбор завърши с общо 9 медала. 2 златни, 2 сребърни и 5 бронза с последната дисциплина, която видяхте току-що, в която се вижда всичко онова, което изучава бойното изкуство тайкондо. Тръгва ви по вода в новата зала. Честито да кажа, че бяхте избрани за вице-президент на Международната федерация по тайкондо ITF. И като говорим за избор методи, нека да честитим и на новия президент на Международната федерация на ITF, господин Ри Йонсон от Корейската народно-демократична република, който беше избран тук преди няколко дни. Нека го попитаме какви са впечатленията му от новата зала и каква е оценката му за този световен шампионат, който се домакинстваше в Пловдив. Благодаря за поканата да кажа тези няколко думи. As for this stadium, I think it is one of the best stadium in the world. Относно спортната зала, мисля, че определено е една от най-добрите спортни зали в света. I never dream ITF held its world championships in this such a splendid venue. И наистина съм щастлив, че световното първенство по тайкондо ITF се проведе именно в тази прекрасна зала. What made me more impressed was that these championships took place before opening this stadium. А още по-голямо впечатление ми направи, че състезателната част на първенството се проведе преди официалното откриване на самата зала. It was really great honor for ITF members. Наистина сме поласкани като членове на Международната тайкондо федерация. Therefore, I wish this stadium will remain forever in the memory of Bulgarian people, particularly the citizens of Plovdiv city, with the name of ITF Taekwondo. Затова се надявам първия спомен завинаги да остане за тази красива спортна зала и за Пловдив, свързано с Пловдив, с ITF Taekwondo. Thank you very much. Благодаря ви. А сега към нашата колежка Валерия Видева, която е с двама от героите на това първенство, световните шампиони Амалева Колева и Рами Чао. Аз съм в шампионска компания, както световни шампиони в дисциплината силов тест и на Рами Чао, световен шампион в дисциплината спаринг. Амалия, мисля,
стана. Изпълних си мечтата и е страхотно. И наистина залата е супер. Рами, световна титла на теб. Как ти се отрази залата? Мисля, че ми донесе голяма доза късмет. Самата атмосфера тук е уникална. Не мога да сравни с нищо друго. И нещата за мен се развиха по възможно най-добрия начин. Амалия, ти практикуваш 4 вида спорт. Кой от тях ще ти е най-удобно да практикуваш тук? Мисличките мога да се практикува тук, доколкото знам. Така е направена залата, че да става... Само за хокей не знам дали става. Може и да проверим. Благодарим ви много, Цвет и Методи. Благодарим ти, Валерия. И така, от таекондото отново към колоезденето. Днес ще прехвърляме вниманието между много спортове, защото това е естествено. Ние сме в многофункционална зала, която е пригодена за експлоатацията на над 20 вида спорта. Невероятно съоръжение е този колодрум. А какво би е бил един колодрум Методи без велосипед? Аз мисля, че нищо. Как всъщност започва всичко? Нека да се обърнем към историята на българското колоездене, неговите легенди и корените тук в Пловдив. Бързи крака. Така може да се преведе от латински думата велосипед. Ако откривателството на велосипеда може да се припише на много хора, стигайки до самия Леонардо да Винчи, в България е ясно кой е майсторът на първото колело. Някъде около 1880 година, 20-тина години след като французите Пьер Мишо и Пьер Лауман представят съвременния дизайн на колелото, в Нова Загора Генуа Рабаджията конструира първия български велосипед. Измайсторил го от дърво и желязо върху коларския тезгях в работилничката на баща си. Задвижвал се с дървени педали, монтирани на предното голямо колело, защото нямал верига. Сам майстор Гено кой знае защо нарекал творението си паяка, така и го наричали всички в града. Разказват, че първото си пътешествие с колелото майсторът направил на 22 август 1882 година, когато отишъл с него на събора в съседното село Езеро. Можем само да си представим ефекта на това техническо чудо върху смаяната тълпа. Манията по колоезденето завладява много краища на България, но за люлка на спорта у нас се смята Пловдив. През далечната 1898 година на 11 март се появява Пловдивското колоездачно дружество, а за негов баща се сочи Павел Жилков. На знамето на клуба, което се пази и до наши дни, е изписан девизът – отечество, сила, другарство. Едва 3 години по-късно, през 1902 година, е създаден Българският колоездачен съюз. През 1905 година тогавашният кмет на Пловдив, Христо Милев, осигурява място за построяване на колодрум край Станимашко шосе, който ще бъде открит като модерно бетонно съоръжение през 1939, когато се появява и новото име на клуба – Цар Симеон. Една от най-важните години в историята на нашето колоездене е 1924 година. Тогава отбелязваме участието на български колоездачи на Олимпийските игри в Париж, както и провеждането на първата обиколка на България. Първия етап от обиколката с маршрут около София се разви ожесточена борба. Пръв на стадион Васил Левски влезе Крёнинген, Холандия, следван от Келерман, Германска демократична република и Лебут, Белгия. Отборно етапа спечели Белгия, следвана от България. Преди страната ни, единствено Франция, Белгия и Италия имат своя колоездачна обиколка. В началото на 50-те години на хоризонта изгряват и първите звезди на този спорт у нас. Милко Димов е първият българин спечелил етап в най-авторитетното аматьорско състезание в света – пробега на мина през 1951 година. В предходните 2 години Димов печели и обиколката на България. Варненецът Ненчо Христов пък е автор на единствената крайна българска победа в пробега на мира, постигната през 1957 не без съществената помощ на треньора Васил Ставрев. Боян Коцев е първият трикратен победител в обиколката на България от 1958 до 1960 година. Капитан на националния отбор и участник на три олимпиади. Неизменен участник в пробега на мира, в който през 1958 година завършва на трето място. Освен шосейното колоездене, пистовото извоюва достойни позиции в историята на този спорт, най-вече благодарение на Димо Ангелов.
Той се класира шести на Олимпийските игри в Мюнхен през 1972 в дисциплината 1000 метра от място. В последните години няма как да не обърнем внимание на рекордьора по титли в обиколката на България Ивайло Габровски, който е с 5 успеха. Своята следа оставя и олимпийската ни медалистка в шорттрека Евгения Раданова, която участва на игрите в Пекин през 2008 в пистовото колоездене. А днес погледът ни вече е отправен към една от най-големите надежди за връщането на българските успехи в този спорт. По-рано през 2015-та Николай Михайлов стана първият българин, който участва в легендарната обиколка на Италия – Джирото. Важно е да има такъв закрит колодрум, едно страхотно съоръжение за подготовка, особено в месеците, които е трудно да се кара велосипед навън. Тази зала е напълно покрита. Вътре има климатизация, която поддържа добра температура и по всяко едно време състезателите могат да се подготвят. Също така могат да се организират състезания на високо ниво, понеже пистата е наистина една от най-добрите. И това е голям плюс за България и за българското колоездене. Уважаеми госпожи и господа, за един от хората, за които чухте преди малко в тази плеяда от големи български спортисти, които създадаха историята на българското колоездене, е тук пред нас, това е господин Димо Ангелов. Моля за вашите аплодисменти. Преди 40 години на Олимпийските игри в Мюнхен господин Ангелов завършва шести в най-престижната дисциплина. 1 километър от място, оставайки на 20 стотни от медала. След това има и 2 шести места от световните първенства в Сан-Себастьян, Испания през 73-та и Лиеж, Белгия през 1975-та година. Господин Ангелов, имахте удоволствието да завъртите 20 кръгчета малко по-рано на този колодрум. Какво е чувството? Искам да поздравя всички пловдивчани с това модерно, хубаво спортно съоръжение, което е много, много функционално. Имах удоволствие да изпробвам пистата, много бърза, хубава и най-после на сбъдната мечта за българското колоездене да имаме закрит колодрум, където имам удоволствие да представя тук нашите колоездачи, които да се надяваме, че ще направят много рекорди и ще дадат тласък на българското колоездене. На колко колодрума сте били? Извинявай, Цвети. Казвате бърза писта и рекорди. Няма начин веднага да не ви питам. Мирослав след малко ще направи опит за национален рекорд на 1000 метра. Какви са шансовете му? Мисля, че ще направи рекорд. Пистата е много добра. Изпробвах я. Участвал съм на много закрити писти. Палацио Сан Сиро. Същата писта е. Много бърза, много хубава. В Сан-Себастьян същата такава писта, пак многофункционална, с волейболни и други игрища. Пистата в Германия. Едно прекрасно съоръжение, прекрасен колодрум, където пловдивчани ще имат удоволствие да се радват на много състезания и на много рекорди. И за да върви по вода, да спазим традицията, най-възрастният колоездач символично да направи една обиколка с един от най-младите колоездачи на Пловдив, 7-годишния Жорко. Сега те трябва да започнат своето пътешествие по пистата. Моля, аплодисменти за 81-годишния Димитър Аргиров и 7-годишния Жорко. Димитър Аргиров носи знамето на колоездачното дружество на Пловдив. На него е изписан девизът Отечество, сила, другарство. Цвети, защо мислиш, че на едно колоездачно дружество се слагат точно тези думи за девиз? Предполагам, Методи, защото патриотизмът е бил една от най-ярките добродетели в онези времена, защото дружеството е създадено 1901 година.
но силно се надявам, че това нещо, този девиз е валиден и в наши дни. И докато Димитър Аргиров предава знамето на младия си следовник, от Димо Ангелов искаме да разберем какви са причините, младите да избират пистовото колесене. Всички големи светила в българското колезенето и Еди Меркс, и Димонди, и много всички, почти всички карат на писта. Разимите, когато времето е студено, правят се... Сега виждаме и предаването на знамето. Жорко, който е на 7 години, ще се вземе знамето и ще поведе символично нашите колоездачи. А ние междувременно ще помолим нашия символичен домакин, кмета на Пловдив, инженер Иван Тотев, да заповяда тук при нас на сцената. Аз мисля, че е време да поемем въздух и да чуем едно от великолепните изпълнения на Пловдивската опера, така че маестро, давайте! Аплодисменти за Държавна опера Пловдив, хора и оркестъра на Държавната опера Пловдив с диригент Диан Чобанов. Малко по-късно ще чуем и солистите Евгения Ралчева и Стоян Даскалов. Уважаеми госпожи и господа, 9 години продължава строежът на тази зала, откъдето тръгна всичко. Как решаваха проблемите във времето, какво представляваше тука и какво представлява сега този колодрум, ще разберете сега от следващото ни видео. Строежът на новото спортно бижу на Пловдив започва преди 9 години, а за да бъде изцяло реализиран, мащабният проект се радва освен на помощта на общината и на подкрепата на колоездачното дружество в града Цар Симеон. Първоначалните планове за изграждането на многофункционалната спортна зала са преобразувани вследствие на промените в технологиите и материалите, разказва архитектът и Тодор Абаджиев. Днес тя отваря врати с застроена площ от 9800 квадратни метра и с разгърната такава по етажи в размер на 27019 квадратни метра. Съоръжението е на 4 нива с подземен гараж за над 300 автомобила. Паркингът пред него е за около 200 коли. Сградата разполага с всички необходими помещения, за да получи и световен лиценз. Модерни съблекални, зала за пресконференции, фитнес център, ресторант, лекарски кабинет и лаборатория, а капацитетът и достига 6200 седящи места. Пловдивчани могат да се похвалят, че в града им се намира единственият покрит колодрум на Балканите. Пистата, за направата на която е използвана сибирска лиственица, отговаря на всички олимпийски стандарти, като парапетът е от чисто стъкло и е с дебелина от 23 мм. Нейн проектант е всепризнатият по света холандски специалист Сандер Даума, участвал в изграждането на спортни бази за олимпиадите в Атина и Лондон. Нощем залата ще привлича погледите с дизайнерското осветление на фасадата си. Общата инвестиция за построяването на новата спортна придобивка на Пловдив възлиза на малко над 49 милиона лева. Сега ще помолим министърът на спорта, господин Красен Кралев, който е тук с нас, да се присъедини, за да поздрави всички, които са тук в залата с това прекрасно съоръжение. Заповядайте, господин Кралев. Уважаеми дами и господа, скъпи пловдивчани, изключително се вълнувам и е чест за мен да споделя този миг с вас. Един миг, в който толкова дълго време чакахме да имаме
такава прекрасна зала, да имаме покрит колодрум, първия в Източна Европа. Много ви благодаря за това, че всички сте тук. Това ми вдъхва увереност, че нашите шампиони, нашите титли, които ще завоюваме в тази зала, ще се радват на одобрението на пловдивската публика, че пловдивската публика ще дава сили на нашите спортисти да побеждават. Тук вече имаме и първите световни шампиони. Така се създават легендите, така се раждат тази магическа история в света на спорта с първите шампиони. Така се създава историята на залата. Аз искрено се надявам, че това спортно съоръжение ще даде тласък не само на българското колоездене, но всички тези 25 спорта, които могат да се практикуват тук. Мога да пожелая само на кмета Тотев пълна зала, много медали за българския спорт. Благодаря ви, че уважихте нашите спортисти и се надявам да преживеете заедно с тях много, много мигове на успехи и на слава. Благодаря ви. Господин Кралев остава тук на сцената, защото, както ви обещахме, прехвърчаме от колоездене към таекондо и от таекондо към колоездене. Сега предстои един тържествен момент. Моля господата, официалните лица, които ще награждават победителите в днешния ден и в отборното състезание на световното първенство по таекондо версия ITF, да заповядат на сцената. Има думата господин Желязко Гагов. Господин Гагов. Започваме с церемонията по награждаване на 19-то световно първенство по тайкондо ITF Пловдив, България. Награждаването ще бъде извършено от господин Костадин Димитров, вице-президент на Българската федерация по тайкондо. Гран-майстор Майкъл Прюит, президент на Европейската федерация. Синия гран-майстор професор Ким Мунг Чоу, създателя на тайкондо в България. Мастър Марио Богданов, президент на Българската федерация и вице-президент на Международната тайкондо федерация. Майстор Ри Йон Сон, президент на Международната тайкондо федерация. И господин Красен Кралев, министър на спорта на Република България. Продължаваме с награждаване в дисциплината самозащита мъже. На трето място отбора на България. Награждаването ще извърши господин Костадин Димитров. На второ място, отбора на Монголия, награждаването ще извърши гран-майстор Майкъл Прюит. И на първо място, отбора на Корейска народно-демократична република. Награждаването ще извърши синьор гран-майстор професор Ким Мунг Чоу, създателя на тайкондо в България. Thank you.
Къде ще дойде? И сега е време за малко музика. Не ми имат още, бе. Продължаваме с награждаване в дисциплината самозащита жени. На трето място отново България. Медалите ще връчи господин Костадин Димитров. На второ място Таджикистан. Медалите ще връчи гранмайстор Майкъл Прюит. И на първо място Корейска народно-демократична република. Медалите ще бъдат връчени от синия грандмастър професор Ким Унг Чо. Даване Скопи в комплексното класиране на световното първенство. Трето място Русия. Награждаването ще извърши мастър Марио Богданов, вице-президент на Международната тайкондо федерация. Второ място Украина. Награждаването ще извърши майстор Ри Йонсон, президент на Международната тайкондо федерация. И на първо място Корейска народно-демократична република. Награждаването ще извърши господин Красен Кралев, министър на спорта на Република България. DPR Korea, first place. Честито на шампионите! С това церемонията по награждаване на 19-то световно първенство по тайкондо ITF
завърши. Желая ви прекрасни мигове в новата зала Колодрома. Сега отново се връщаме на тема колело и група ПИФ. Един човек ме спря веднъж, на уличка валеше дъжд. Той каза ми се с мен, ела, аз правя чудеса. Повярвах аз и ни сега, сами вървим в пустинята. Дъждът се лее и с ведро, някой кара колело. Някой кара колело, някой кара колело, някой кара колело, някой кара колело. Човекът шрахна с пръсти, ай така, в океан дълбок вървим сега. Кит продава сладолет, акула храни мечка смет. Жираф един видях сега, с вестник под ръка. Дъждът се лее и с ведро, някой кара колело. Някой кара колело, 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 някой кара, ей, колело, ей! Дали магия бе, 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 дали магия. I want to ride my А някой кара колело. Някой кара колело, някой кара колело, някой кара колело, някой кара колело, някой кара. Госпожи и господа, аплодисменти за група ПИФ, операта на Пловдив и тяхната интерпретация на някой кара колело и байсикъл. Нали така? Страхотни сте! Аплодисменти за група ПИФ и за Пловдивската опера отново! Сега вече е време за официалното награждаване в първи етап на колездачната обиколка на България. Нека на сцената да заповяда министър Красен Кралев отново, заедно с президента на Българската федерация по колоездане, господин Петър Бончев. А аз давам думата на техническия ръководител на обиколката Васил Дянков от Габрово. Здравейте, българи! Здравейте, пловдивчани! Много съм щастлив и просто леко треперя, защото като бивш колоездач отдавна обещах да карам на такава писта. Щастливо поколение! Щастливо поколение! Благодаря! Днеска се проведе първият етап от 64-та колоездачна обиколка на България. Ето и класирането на първите трима. На трето място Георги Георгиев, Бриспор, Турция. На второ място Дмитрий Самохвалов и Тера Катюша, Русия. Победител Пьотър Дябо, Словакия. 124 км бяха изминати за 2 часа и 45 минути.
Моля момичетата да подадат на министър Кралев шампанското и букетите. Госпожа Зашева. И така да продължа с моя коментар, докато започне награждаването. Отдавна всички нашето поколение мечтаеше да кара на такава писта. Отдавна, но благодарение на цар Симеон Пловдив, които имаха смелостта да започнат строежа, смелостта в тези трудни времена, и благодарение на министър-председателя, генерал-лейтенант, инженер доктор Бойко Борисов, който помогна да се направи залата, на министър Красен Кралев, на Иван Тотев, на кмета, на всички пловдивчани. Това е истинско голямо бижу. Момичета, подайте на господин Кралев за трето място, за второ и за първо. Утре старта ще бъде даден пред малко по-напред от Новодел Европа. Вторият етап с дължина 135 км. Пловдив, Карлово, Сопот, Беклемето и Троян. Във вторник ще пробягат много интересен етап. Троян, Дебнево, Градница, Сенник, селото на Данколов, Севлиево, Габрово, Трявна. Трявна, градът, в който се ражда красота. И сега церемонията при колонизациите. Ето, това е сладостта 124 км, 115 колонизачи. 115 колонизачи стартираха от Нова Загора в 15 часа. А сега започваме церемония по връчване на фланелките. Бялата фланелка ще бъде облечена на създателя Сергей Казаченко и връчена от най-големия колонизач на столетието Димо Ангелов. Сергей Казаченко от отборът на столицата Киев. Киев, Украина. Фланелката бялата за най-млад създател до 23 години. До 23. В колоната, който е начало и облича фланелката. Нека там, Димо, остани там. Димо! Колеги, остани там. Колеги, моля ви да се махнете от тук. Спортист номер едно на столетието. Многократен републикански шампион, държавен шампион на Олимпийските игри на 1000 метра от място. Многократен на 6-то място. Димо Ангелов от град Бургас. Най-добрият град за живеене. Бялата фланелка на червени точки за най-добър катерач. Александър Госятников. Победител в обиколката на България 76-та година. Победител в пробега на мира. Александър Госятников. Ще връчи на Григорий Штайн. От седемте реки от Казахстан. Григорий. Казахстан. Сергей Госятников, Александър Госятников. Тази фланелка е символ на най-добър катерач. Александър! Фланелката за активност, зелена на цвят. Абдужа Паров, най-големия спринтер за всички времена. Абдужа Паров с Николай Колев, вице-президент на Балканската федерация по колоездене. Абдужа Паров на победителя в днескашния етап, Пьотър Дябо. Словакия, Дукла, Словакия. Заедно ще връчат фланелката. Абдужа Паров, най-големия спринтер. Но той облича, но господин Кралев утре в Троян може да бъде съблечен. Така е в колоезенето. Обличаш фланелката, но на края на етапа закъсняваш и могат да ти съблекат. Една снимка. Абдужа Паров, най-големият спринтер.
И сега сублимният момент на жълтото триго, което искат всички да се облекат, които всички го следят. Това е на Пьотър Дябо. Отново той печели двете трика. Но ще видим след обед до вечера на протокола кой е втори след него. И утре той ще облече зеленото. Той няма право да носи двете фланелки. Пьотър Дябо. Моля министъра на младежта и спорта Красен Кралев, президента на Българския гимнастичен съюз Петър Бончев да връчат фланелката. Жълтото трико е символ на временен водач в индивидуалното класиране. Пьотър Дябо, Словакия. Утре е вторият етап, както ви казах. Пловдив, Троян през Беклемето. Приятна и спокойна вечер. За вас коментира, информира, прогнозира, анализира Васил Дянков, географски център Габрово. Уважаеми госпожи и господа, започва най-интересната част, която ви обещахме в самото начало. Първото състезание за купата на Пловдив по пистово колоездене. Дисциплината е скреч и думата давам на нашия титулярен коментатор Петър Василев. При него има интересен гост. Пепи, слушаме те. Какво означава скреч, питаме Димо Ангелов. Участвал ли си в такава дисциплина? По-голямо разяснение. Награда на Копенхаген. И там участвах с едни от най-големите светела в спринта. Значи това са 20 обиколки, които всеки подбира добра позиция за последния финален спринт, нали, да ги победи. Един вид общ старт на писта. Но това са 20 обиколки, който иска, за да спечели, трябва да е в най-добра позиция, за да има шанс да победи. 20 обиколки, 20 състезатели в юношеска възраст ще се представят. Днес още трима бяха добавени в списъка от Казалък, иначе останалите момчета са от Пазарджик, Несебър, Хемус, Троян, Черноморец, Бургас. Има един пилот на Драк, както и бегачи от Пазарджик и Пловдив и Разград. Тактиката. Тактиката е всеки да подбере най-правилната позиция за финалния спринт. Каква рецепта имаш ти за успеха? Атака от начало или изчакване? Зависи си всеки състезател какви качества притежава. И оттам вече разпределя силите си за финала. По-високо на виражите, в средата по-ниско? Всичко в зависимост от това как се движи групата. За 20 обиколки, те почти, нали, всеки стреми да вземе най-добра позиция и на края на финала да спечели. Лактите ще играят ли? Трябва да бъде колегиално всичко. Нали? Това е един мъжествен спорт. Всичко трябва да бъде в правилата. Добре, имаш ли свой любимец тук от тези младежи? Познаваш ли ги първо? Някои от младежите ги познавам. Не мога да кажа кой ще спечели. Защото лично аз не ги познавам. Аз имам по-добър поглед върху пистовото колоездене. Дано от тук нататък нещата да са по-ясни с това истинско спортно бижу, с което Пловдив и България вече разполагат. Мисля, че следващите състезания вече редовно ще посещаваме и ще предаваме нашия опит на младите за добри постижения в пистовото колоездене. Благодаря ти. Сега е време за старт на дисциплината скреч. Очакваме първия победител. На този скреч. Сега аз съм тук в трибуните заедно с треньора на националния отбор по волейбол Пламен Константинов. Господин Константинов, вече имахте възможност да видите атмосферата тук. До сега София и Варна бяха местата, където се играеше много волейбол и публиката ви приемаше изключително добре. Мисля, че обаче сега Пловдив може да съперничи. Харесва ли ви залата? Първо искам да поздравя всички пловдивчани с новата придобивка.
Аз мисля, че Пловдив, град, който е дал толкова много шампиони и големи спортисти на България, е бил ощетен до този момент. И то много сериозно, с липсата на едно модерно спортно съоръжение, което днес откриваме. И се надявам един ден да бъдем и ние част от едно голямо спортно събитие в Пловдив. Вярвам, че пловдивската публика ще подкрепи отбора безрезервно и за нас ще бъде удоволствие наистина да играеме наживо пред местната публика в тази прекрасна зала. Благодаря ви, а сега даваме началото на състезанието по скреч. Започва дисциплината скреч. Очакваме да бъде даден старта и продължаваме да си говорим с Димо Ангелов. Най-важните неща в твоя спортен път, помниш ли ги? Свързани ли са с отборно състезание или само индивидуално? Какво ще да прави три деца? И в груповата издача, и в отборното. Нали, когато аз съм участвал на 6-дневни състезания, два пъти, с доста изявения от този спорт дисциплини. Госпожи и господа, отново, уважаеми госпожи и господа, тук с мен са двама от най-щастливите хора, в тази зала, защото поне те са си свършили работата прекрасно. Имам удоволствието да ви представя Николай Бухалов. Вашите аплодисменти, моля. И неговата възпитаничка Станилия Стаменова, която само преди няколко дни стана световна шампионка в една водна дисциплина. Едноместното кану. Станилия, как се чувстваш тук? Няма вода, но... Страхотна атмосфера виждам в залата. Искам да честитя този ден на всички пловдивчани, защото тази зала е едно бижу, която се надявам да ни радва с много красиви емоции за бъдеще. Благодаря, Станилия. Към Николай Бухалов. Господин Бухалов, какво ли не сте видял във вашия път на спортист и на треньор? Мечтал ли сте някога за такова съоръжение? Най-напред, честито на Пловдив и на пловдивчани, това прекрасно съоръжение. Дай Боже за в бъдеще пловдивските спортисти и българските спортисти да ни радват тук с много титли и много слава. Действително залата е прекрасна и аз съм убеден, че всичко това ще се случи в бъдеще. Благодаря. Моля, Петър Василев, с състезанието в няколко изречения. Десет обиколки остават до края на дисциплина имената. Много добър приятел Зашев от Пловдив питам. Кой води в момента? В момента има двама откъснали се. Николай Генов от Цар Симеон Пловдив и Станислав Гинин. Така че дистанцията е в средата си. Има двама големи претенденти за първото място. Шест обиколки остават.
Методи, имаме интерес. Може би е време да ни го представиш. Методи, имаме интересен гост. Време е да го представиш. Уважаеми госпожи и господа, преди малко, по време на награждаването, може би и не разбрахте, но тук с нас е Александър Гусятников. Имам огромната чест да ви представя настоящия вице-президент, президент на Европейския колездачен съюз. Но за по-старото поколение, Александър Гусятников е известен и с това, че е победител в обиколката на България през 1976 година. Добро пожаловат! Спасибо. Ваш микрофон. Спасибо. Уважаеми господа! Уважаеми господа! Приветствую мэра города Пловдив Ивана Тотева, министров, депутатов и всех гостей, присутствующих на церемонии открытия велотрека. Приветствам кмета на Пловдив господин Иван Тотев, министри, депутати и всички гости, присъстващи на церемонията по откриване на този колодрум. Уверен, что сдача в эксплуатацию этого современного спортивного объекта даст новый импульс развитию трекового направления и самым положительным образом отразится на уровне велосипедного спорта в Болгарии, на Балканах и в Европе в целом. Уверен съм, че пускането в експлоатация на това съвременно спортно съоръжение ще даде нов импулс за развитието на пистовото направление и по най-положителен начин ще се отрази на равнището на целия спорт България, на Балканите и на Европа. Желаю болгарским гонщикам успехов в освоении нового прекрасного велотрека и удачи на соревнованиях самого высокого уровня. Желаю на българските велосипедисти успехи в основния и прекрасен колодрум на България. Щастие на състезанията на най-високо равнище. Чтобы быстрее удача пришла к молодым талантам Болгарии, от Европейского союза велосипедистов по программе солидарности, спонсором которой является российская компания «Аретти» под руководством Игоря Макарова, позвольте вам, уважаемый мэр этого замечательного города Пловдив, для нового трека, для велосипедистов Болгарии, для будущих чемпионов мира и Олимпийских игр вручить 41 трековый велосипед. Что еще примечательно, велосипеды произведены партнером Европейского союза велосипедистов болгарской компанией «Драк». И за да дойде, за да дойдат тези успехи по-бързо към младите таланти на България от Европейският колоездачен съюз по програмата «Солидарност», спонсор на която се явява руската компания «Арети» под ръководството на Игор Макаров, позволете, уважаеми господин кмет на този великолепен град Пловдив, за новия колодрум, за бъдещите шампиони на света, на Олимпийските игри, да ви връча 41 велосипеда за пистово колоездене. Това е подарък. Добър путь! Още повече, че той е произведен от българската компания «Драк», която е официален доставчик на Европейския колоездачен съюз. На добър път! Междувременно ще помолим тук на сцената да дойдат победителите, призьорите от първото състезание за Купата на Пловдив, за да можем да направим тяхното награждаване. Yeah.
Още веднъж ще помоля призьорите да дойдат малко по-бързо при нас тук на сцената. Междувременно отново е ред на Пловдивската опера. Нека чуем химна на Европа. Очакваме всеки момент тук да дойдат колоездачите, които са първите победители за Купа Пловдив в дисциплината скреч. Така че моля организаторите по-бързо да ги доведат при нас. Но преди това ще дадем и официалното откриване. Естествено символично, тъй като залата е пълна с събития вече от 3 дни. Провежда се световното първенство по таекуондо в присъствието на официалните гости, както ви представихме преди малко господин Гусятников, вице-президента на Европейския колоездачен съюз, министър Кралев и разбира се с нас е и домакина, надявам се гордия домакин на това събитие, кмета на града Пловдив, господин Иван Тотев. Кмете, думата е ваша. Да. Момент. Микрофонът е ваш, но няма микрофон. Уважаеми дами и господа, първо с съжаление искам да съобщя, че министър-председателят господин Борисов не можа да дойде поради инцидент с самолета от излитането от Варна към Пловдив. За щастие, инцидент е маловажен, но самолета трябваше да бъде върнат във Варна. Така че той ще има възможност да дойде и да види залата лично във вторник. А сега, в момента ни наблюдава по канал 1, по БНТ HD, предполагам. Така че ще започна с уважаеми господин министър-председател, уважаеми госпожи и господа, уважаеми народни представители, ваши превъзходителства, уважаеми архитект Абаджиев, уважаеми господин Пешов, уважаеми господин Недев, уважаеми гости, скъпи пловдивчани. От днес Пловдив има една мечта по-малко. Бленуваната от поколения пловдивчани спортна зала на Пловдив вече е факт. От средата на миналия век, когато Пловдив се оформя като център на спорта, един от най-изявените центрове на спорта, бих казал даже, обществеността на Пловдив пригръща идеята за изграждане на спортна зала. И така се стига до постановлението на Министерски съвет от 1975 година, което постановление касае ускореното архитектурно градоустройствено развитие на Пловдив и изграждането на многофункционална зала. В края на 80-те години се взима решение залата да бъде построена на това място. Но всичко това остава една нереализирана мечта. Въпреки, че от тук тръгва плеяда от горди, олимпийски, световни, европейски шампиони, Пловдив остава без своята мечта – спортна зала. Ето сега тази половин вековна мечта става реалност. Затова смело можем да кажем, че днес е исторически ден на Пловдив. Това не е просто зала. Това е едно
прекрасно съоръжение с покрит колодрум, без аналог в тази част на Европа. В този вълнуващ ден, позволете ми да изкажа и своята благодарност към всички, които взеха участие за да се реализира всичко това. От господин Зашев, всички от колоездачното дружество Цар Симеон, от архитекта Абаджиев, с всички 28 проектанти по 28 различни специалности за проектиране. Първият човек, който така влезна в идеята, господин Влади Горанов, заедно с мен да бяхме там при него да го запознаем с тази идея на Пловдив. Симеон Дянков, първите идвания тук и първите средства. Изпълнителите, които ни оставиха в нито един критичен момент, с липсата на финансиране, поемаха много рискове с този проект, огромни рискове, така че специални благодарности на господин Недев, на господин Пешов. На община Пловдив, на всички експерти, които работиха това да се случи, тъй като това беше един изключително сложен проект от инженерна гледна точка. И особено заместник кмета Кацарски, огромно благодаря. И накрая, но не на последно място, искам да кажа едно голямо благодаря. И всички да кажем едно голямо благодаря на министър-председателя господин Борисов. Господин Борисов, знам, че ни гледате. Сега е моментът. Вие направихте така, че Пловдив да сбъдне една десетилетна мечта. Аз съм роден 1975 година. Годината, в която Министерски съвет взима постановление, с което определя и дава старт на строителството на спортна зала в Пловдив. Тази година навършвам 40 години. 40 години от този момент. Господин Борисов, в двата ваши мандата ние получихме пълната подкрепа, финансова, логистична и всякаква подкрепа. Цялото правителство седеше зад гърба ни това да се случи. Това наистина е уникална зала. Аз ще се радвам във вторник да имаме така и архитектът е тук да разкаже за всичките трудности на проекта. Огромно благодаря, че успяхме заедно с вас да направим мечтите в Пловдив с една по-малко. Благодаря. Аплодисменти и сега тържественият момент. Моля да подадете онова, което в такива моменти се подава. Уреда ножица. Кое се подава? Да. Министър Кралев. Господин Госятников и разбира се кмета Иван Тотев. Продължаваме, уважаеми госпожи и господа, покачва се градусът на напрежение. Маестро, моля музика, разчистете тука тази част на залата, съсредоточете се,
моля с бурни аплодисменти да приветствате едно голямо име на българския спорт. Госпожи и господа, големият, неповторимият Йордан Йовчев. Още малко търпение. Дайте възможност да се подготви неговия асистент. Момчета, помогнете. Данчо мисли, че ще направи обиколка. Данчо, кажи нещо на твоите почитатели. Благодаря за топлото посрещане. Мисля, че Пловдив заслужава такава зала. Надявам се, че има все по-големи поводи за гордост и в чисто един такъв български дух ще направи един кръст за вас. Благодаря за което и желая много успехи, късмет и честито на победителите от днешното състезание. Благодаря ви. Музика! И след Данчо Йовчев имаме време да наградим победителите в първията купа на Пловдив, която ще връчи господин Иван Тотев. Заповядайте, господин Тотев, тук на сцената. Пепи Василев, нашия коментатор, ако е тук някъде, ще ни даде възможност да разберем как се разви състезанието, защото то беше много бързо. Заедно с вас тук на сцената трябва да дойде и господин Николай Крушков. Господин Крушков, заповядайте. Цвети, моля ти се да ни асистираш. Момчета, заповядайте. Да. За награждаването. Момчета, заповядайте. Цвети, ако обичаш купата и медалите. То... Да. Кажем, кой е победител? Давай, Николай Генов от Цар Симеон Пловдив, който в компанията на Георги Гинин от Печенеги Пазарджик направиха най-голямото състезание до тук в кариерата си, след като взеха аванс и стигнаха в този ред първи, втори до финала. Няголов е човекът, който затваря последното място на почетната стълбичка, бегач от Бургас. Очаквана развръзка, питам Димо Ангелов или... Да. На Пловдив, на победителя. Аплодисменти. Господин представител на спонсора Бела България, господин Николай Крушков, връчва медалите заедно с премии. Пепи, интересно е да знаем и коментара на Димо Ангелов. Слушаме те. Да. Много добър финал. Радостно е, че победителите са от Пловдив. Няголов също добре се представи. Да им пожелаем и успех в предстоящите предстояния. Поздравление. И сега към Валерия Видева, защото Валерия е при човекът, който ще се опита да направи рекорд пред вашите очи на тази нова писта. Мирослав Минчев, нашия републикански шампион. Нека да го изгледаме. Ето тук, господа. Обърнете всички поглед към Мирослав. Валерия. Миро, една минута, 4 секунди, 75 стотни е досегашният национален рекорд.
Ще успеем ли да го подобрим днес? Надявам се. Надявам се да го подобря. Стария рекорд е не повече от 10 дни. Формата ми не е много различна. Но и надявам се да успея да го подобря. Пистата бърза ли е? По-бърза е от тази, която го направих предния. Добре, благодаря ти и успех! Готови сме за старт. Мирослав, когато си готов, твой ред е. Последни секунди за концентрация. Всички очакваме и гледаме с интерес. Пепи, предлагам ти да обясняваш какво става в момента на зрителите. В момента пилота се концентрира. Нека да го оставим на спокойствие. Познали... С Димо Ангелов имаме и хронометър, така че ще следим всяка една от четирите обиколки, които ще направи Мирослав Минчев от Разгъв. Първата обиколка за 19 секунди и 40. Добре ли е? Добре. 24. Прогнозата на Димо Ангелов е, че ще има рекорд. 33. Добре върви. Още две обиколки. Остават. Поддържа висока скорост. Третата обиколка. 47,8. 47. На кантар ще бъде. Ще видим. Добре върви. Имаме рекорд. Според мен и нашия хронометър имаме рекорд, да видим. Една минута, 4 секунди, 25 стотни. Това означава... ...републикански рекорд на Мирослав Минчев. Малко по-малко от... 50-ти подобри рекорда, така го смятам аз. Добро постижение, добро постижение и се надяваме, че в най-скоро време ще слезе под 14-4. Да му го пожелаем. Аплодисменти от страна за Мирослав Минчев. С това, уважаеми зрители, прякото ни предаване за БНТ-1 приключва, но ни предстоят много интересни неща. Ние продължаваме по БНТ-HD. Има още Duet Riton, Deep Zone Project, още колесене. Останете с нас. Пловдив е страхотно място за каране на колело, но и страхотно за колоездене. Най-големия закрит колодрум на Балканския полуостров с възможност за практикуване на над 20 спорта с 6200 седящи места. Най-накрая в България има истински закрит колодрум.